Добре дошли за Баба Ванга, обичаната мистичка и ясновидка, част 1 от 2. Баба Ванга е мистичка от 20 век, ясновидка, лечителка и духовен гуру, чиято репутация за правене на предсказания е спечелила прозвището Нострадамус на Балканите. Баба Ванга е живяла в малко и скромно югозападно българско село, близо до Петрич. Тълпи хора редовно са чакали отвън до входа на къщата й. Мнозина са пропътували дълги разстояния, за да потърсят среща с Баба Ванга. Хората са идвали с очакването известната пророчица да хвърли светлина върху заболените им души, надявайки се на отговори за личната си съдба или за тази на страната им и на целия свят. Тя се превърнала в много ценен източник на утеха в живота. Психиатричните изследователи професор Георги Лозанов и професор Никола Шипковенски получават поръчение от българското правителство да изследват великата пророчица. След тяхното обширно изследване на известните и необикновени способности, те определят, че Баба Ванга наистина е парагност, пророк, способен да предсказва бъдещето. Репутацията на Баба Ванга на ясновидка привлича интереса на много висши служители, включително на българското царско семейство, като тя съветва всички от тях. Сред многобройните пророчества, които е направила Баба Ванга, са ядрената авария в Чернобил през 1986 година, смъртта на принцеса Даяна през 1997 година, злополуката с руската подводница Курск, станала през 2000 година, и пандемията от COVID-19, която е убила повече от 6,9 милиона души към октомври 2023 година. От 1989 година пророчествата на Баба Ванга започват да се фокусират върху Съединените щати, като прави много стряскащи предсказания, включващи терористичните атаки през 2001 година в Ню Йорк, обикновено наричани 11 септември. Професорите Лозанов и Шипковенски са записали 80% успех в предсказанията на Баба Ванга през 50-те години на 20 век. В края на 90-те години руският учен доктор Юрий Негрибецки, специалист по енергийни и информационни науки, който е прекарал 20 години в изследване на ясновидци, също е записал подобен успех от 75 до 80%. Доктор Негрибецки казва, че необикновеното ясновидство на Баба Ванга се дължи на способността й да получава и също да обработва информация, както и да проследява причинно-следствените връзки. Доктор Негрибецки обяснява: The world is organized in a way that there are no chances and the future has multiple options. This is an enlightenment, intuition, something that to one extent or another is inherent to everybody. Оприличавайки черепните способности на Баба Ванга като сонар, доктор Негрибецки посочва също, че великата мистичка винаги е държала купче захар в ръцете си, донесено от посетителя. Според доктор Негрибецки, захарта засилва ясновидските способности на Баба Ванга, защото е кристал. Crystals strengthen the effect of clairvoyance. The information is there. You just have to extract it. Баба Ванга е родена на 3 октомври 1911 година в Струмица, в Солунския вилает на Османската империя, сега част от Македония. Майка й е била Параскева Сурчева, а баща й Пандо Сурчев, политически активист. Родена преждевременно, не се очаквало тя да оживее. Според местната традиция, име не й е било дадено, докато не се установява, че със сигурност ще живее. Тогава нейната акушерка излиза на улицата, както обичаят, и пита минувач за име, като накрая се връща с Вангелия, което означава носеща добри новини. Пълното й име става Вангелия Пандева Сурчева. Вангелия е принудена да бъде независима и издръжлива от ранна възраст. Когато е на 3 години, майка й почива, а баща й заминава за задължителна военна служба. Вангелия е поверена на съседката си Асания, мила и състрадателна туркиня.
Вангелия е умно и находчиво дете, което си измисля игри. Да си играе на лекар и пациент е любимата й игра. Тя развива сериозен интерес към билкарството и лечението. 3 години няма никакви вести от баща й. Когато най-накрая се връща, той се жени повторно и семейството се премества в ново село, северозападна България, където условията на живот са сурови. Един ден, на 12 годишна възраст, докато си играе в полето с други деца, небето потъмнява и се надига необикновена буря, която троши дървета и дори изтръгва най-малките от корените. Стълб от вихрушка, образуван от прашни клони, листа и отломки, създава огромно завихране, което вдига Вангелия във въздуха и я стоварва в житна нива, отдалечена на 2 км. Намерена е след дълго търсене, жива и без счупени кости, но и е невъзможно да си отвори очите, без да изпитва нетърпима болка. Частичната операция не успява да спаси зрението й и Вангелия в крайна сметка ослепява напълно. Това е времето, когато баба Ванга изявява за първи път своето ясновидство, способността си да лекува и да предсказва бъдещи събития. През следващите години Вангелия живее в специално училище за слепи в Земун, днешна Сърбия. Това е време, когато тя се радва на поддържаща среда и близки отношения, които създава. Нейните изключителни способности бързо стават забележими. Тя често влиза в сънища и чува гласове, удивлявайки своите близки приятели с повишено осъзнаване на реалността на невидимото царство, където мъртвите и записаното от съдбата и говорят, позволявайки предсказания на бъдещи събития с невероятна точност. По това време баба Ванга започва почти напълно различен живот. Тя се изгодява за свой състудент от богато семейство, но съдбата се намесва, когато мащехата й почива, тя трябва да се върне в дома на баща си и да се грижи за своите братя и сестри. Баба Ванга приема това като предназначено от съдбата. Тя се връща към бедността и става като майка за своите братя и сестри. Въпреки зрителната си неспособност, работи изключително много, за да поддържа и подобрява живота им. Баба Ванга смята тези трудни времена като катализатор, който активира духовните сили, спящи в нея. Една нощ, малко след завръщането си, баба Ванга има предчувствие. Тя бързо събира братите и сестрите си и ги извежда извън къщата, точно преди голямо земетресение да опустоши повечето сгради в района. Баща й, който работи нощем като овчар, е удивен и зарадван, като се връща да намери семейството си живо. Както мнозина други селяни, включително местното духовенство, бащата на баба Ванга е невеж за нейните чудодейни способности, които стават все по-очевидни. Един ден той се прибира от дома много ядосан, защото една овца човек липсва от стадото, за което се грижи, и неговият работодател ще го накара да я плати. Баба Ванга бързо му дава описание на човека, който открадна овцата човек и къде да го намери. Той отначало сгълчава баба Ванга, но след това последва съвета й и успешно връща овцата човек. През 1939 година баба Ванга едва не губи живота си от плеврит. Около 8 месеца тя се колебае между живота и смъртта. Лекарят казва на сестра й Любка, че Вангелия е критично болна. Семейството й се подготвя за нейното заминаване и е повикан свещеник да отслужи последното й причастие, но по чудо тя успява да се излекува. Изведнъж става, започва да мете наоколо, пълна с енергия и казва: „Хайде побързайте, започнете да чистите, трябва да изметем всичко, защото скоро много хора ще започнат да идват тук.“ 1939 година е белязана като период на изключителна политическа нестабилност. Бащата на Вангелия е арестуван и задържан многократно. Цялото семейство живее сред постоянните предизвикателства на глад,
нещастия и болести. После, през ноември 1940 година, баща усеща предстоящото си заминаване от този свят. Събира всичките си деца край леглото си и споделя последните си думи. Деца мои, наближавам края на пътуването си и вие ще останете сами. Бъдете честни и трудолюбиви и слушайте баба Ванга. Тя ще се грижи за вас. Наистина, несломимият дух и непоклатимата сила на характера на баба Ванга вдъхновяват нейните брати и сестри да бъдат силни и да се изправят пред бъдещето. Добре дошли за Баба Ванга, обичаната мистичка и ясновидка, част 2 от 2. Тъй като славата на Баба Ванга се разнася из цяла България, много хора се нареждат отвън пред скромния и семейен дом всеки ден, надявайки се да бъдат прочетени. Един ден войник на име Димитър Гущеров чака стълпата отвън. Баба Ванга излиза, пренебрегвайки всички останали, и незабавно кани войника вътре. Той иска да знае имената и местонахожденията на хората, отговорни за смъртта на брат му. Но баба Ванга отказва да му каже, освен ако не обещае, че няма да търси отмъщение. Отмъщението е срещу Божия закон, казва му тя. Димитър е изумен от срещата. Той не може да разбере откъде тя знае името му и сърдечната му болка. Продължава да посещава баба Ванга за продължителни разговори в следващите дни. Скоро след това Димитър й предлага брак и тя приема. Преместват се в Петрич. Скромното жилище на баба Ванга става свидетел на безброй сълзи и тревоги. С безкрайно състрадание тя търпеливо изслушва историите на посетителите си, предлага им съвети и дори лекове за някои техни заболявания. Откъде си? От Пловдив са, баба Ванга. Защо дойде? Дойде, че дъщеря ми е болна и нито да се омъжва, бягва от хората и магили правят Мария, нищо не Колко прави. години? 32 години е. Ще се жене. Млада е. Магия нещо няма. Не, магия. Така не ще омръзнала, че се жената. Тя няма да ти помоги. Айде. Благодаря. Айде вече. Боже. Баба Ванга често иска от посетителите си да й донесат захар вместо да се слага горяща свеж пред нея, както е обичаят. Тя обяснява. Because I am blind, I could have had an accident with a candle, and the voice told me to switch to sugar as it is clean. Когато баба Ванга погледне даден човек, целият му живот се развива пред нея като сцени от жив филм. Тя може да чете послания, излъчени от всичко в нейното обкръжение – животни, хора, растения, пространство и дори скали. Баба Ванга вярва. Everything lives, and there is no lifeless nature. Everything subordinates one superior organization and intelligence. Баба Ванга обича да плете, една от малкото дейности, които й позволява да се отпусне и рядко спи. Както казва: I can't sleep at night. How can I? When I go to bed, all of the people's tragedies that I've heard during the day come through my mind again. There is so much pain in this world. There is something else. When it is quiet at night, I hear the cosmic sound as well. I hear how the cosmic bells ring every hour and how everything that's alive reflects this rhythm. This is why the flower knows when to open up, or the rooster never makes a mistake what time he has to crow. How can I sleep? If I could tell you everything that I see, a miracle would have happened. The world's secrets that I know, but I am not allowed to tell them, are so many that they can fill up a big dam. Устройството на мозъка на баба Ванга често се оприличава на компютърна система за търсене и сонарно устройство.
просто като си затвори очите и зададе въпрос, може да разгадае сложната мрежа от причини и следствия зад събитията. Този процес разкрива образи и звуци от бъдещето, подобно на поредица пророчески филми, игращи се в ума й. Един ден баба Ванга предрича датата на смъртта на ръководителя на Съветския съюз, предсказание, което отеква в целия град и скоро я вкарват в затвора. Освободена е 6 месеца по-късно, когато пророчеството става факт. През 1967 година българското правителство прави баба Ванга официален държавен служител, признавайки не само изключителните й способности, но и огромното служене, което отдава на хората. През 1989 година тя внезапно възкликва: Horror, horror. The American brethren will fall after being attacked by the stillbirds. Това се тълкува като предсказание за трагедията с кулите близнаци, която се случва 12 години по-късно, на 11 септември 2001 година. Подобно, баба Ванга предсказва катастрофата с подводницата Курск от 2000-та година, 2 десетилетия преди тя да се случи, казвайки, че Курск ще бъде покрит с вода и целият свят ще го оплаква. На 31 януари 2023 година нашият най-възлюбен върховен учител Чин Хай, веган, спомена за пророчествата на баба Ванга. Baba Vanga, she predicted many accurate things. And other things people say were not correct, but that was because heavens interfered. All the saints and sages and all the good people in the world were praying. That's why it became less or became zero. So we always have to thank God that our prayers are heard and heavens interfere and help. Други предсказания на баба Ванга включват замръзнал вирус, който ще се освободи поради климатичните промени и открит в Сибир, края на производството на петрол и преминаване към слънчева енергия и края на световния глад през 2028 година. Друго пророчество казва, че през 2100 година тъмната страна на Земята ще бъде осветена от изкуствено слънце и скоро след това хората ще имат предимно изкуствени тела, ставайки на практика киборги. Земята, казва баба Ванга, ще стане необитаема до 2341 година, но много преди това да се случи, хората ще осъществят контакт с извънземни цивилизации. Life in cosmos will be discovered, and it will be clear how life on Earth first appeared. През целия си живот баба Ванга продължава да дава внушителен брой пророчества, които стигат чак до 5079 година. Последните си години баба Ванга съсредоточава усилията си да построи църква близо до дома си, дарени от многобройните си посетители през годините. Сградата с уникален дизайн е посветена на света Петка Българска. На мястото на рисунките на светци, които обикновено украсяват църквата, има стенопис, изобразяващ страдащите хора. Тези, които са копнеели за надежда, спасение и освобождение от болката си, също като тези, които са посещавали баба Ванга, направен според специалното изискване на пророчицата. Баба Ванга казва, че се е раждала много пъти на земята. И как тази мене, колко да съм природена на този свет сега? Кажи на кой свет, колко съм природена на майка ми. Най-първата майка Баронка, а после. Баба Ванга подчертава значително важността на вярата и доверието в Бог, което е съществено за нашето спасение. I know that God is fire and light. God is a light orb. He doesn't have a face or a specific image. Тя ни напомня, че всяко човешко същество има Бог в душата си. If you don't have a church nearby, the sky is also a church.
Go out under the sky and open your mind for a prayer and thank God. All apostles are active. All apostles came to earth because the time of the Holy Spirit has come. The most important mission is on the shoulders of Apostle Andrew. He is preparing the path of Jesus Christ the way he commanded. Jesus Christ will come to earth once again in white clothes. The time is coming when certain people will start to feel the return of Jesus Christ in their hearts. In the Himalayas now are teaching the new Messiah. He will come in the middle of the new century. A new era is beginning. The Pleiades are thinking about us the most. Some of them are already here among us and some people see them. Обичаната баба Ванга си отива на 11 август 1996 година. Последното си интервю преди да си отиде, тя предава трогателно послание към света, като казва: „Не се мразете един друг, защото всички сте мои чеда. Молим се човечеството да се вслуша в любящите думи на баба Ванга и нашият свят скоро да стане вегански рай за всички живи същества.“ За повече информация за баба Ванга, моля посетете baba-vanga.com.